И здравейте хора, аз съм Big Fire, с мен е Тъгин България. И това е нов канал. Няма да се местим спокойно. Да, няма да се местим. Да, разбира се, че няма да се местим. Ние вече се правим от един друг. Това е канал само за хора, игри или поне които се водят хора. И да, Blood Pernic TV. Тук всичко е червено, за да е все едно кръв. Това е кръв, нали? Тук трябва да предава, но тук корицата не можах да направя кръва, но пак е готина, поне според мен. Да. Този канал ще има проекта на Don't Starve Together. Очаквайте другата седмица. Аз и Тъгин ще снимаме. Не даваме точни дни. Да. Не може да дадем точни дни. Ако някой не знае за тази игра Don't Starve, препоръчвам да я види от интернет. Да, от интернет. Има и кратната за Мунда, но поне при мен, когато се опитах да включа мултиплеера на Don't Starve, нали, Together мултиплеера, нещо не ми се получи на кракатия. Да, за това ние ще бъдем и двамата сплатени игри. Не част не игра на сплатената Майнкрафт. Всеки знае, че играе в сплатената Майнкрафт. Да, и Тъгин най-накрая ще направи скин и аз, но аз хора не мога да сложа скина, защото просто Майнкрафт не е платена, а скина ми е готов, на лаптопа ми е, няма да го показвам. Добре, ще го покажа. Сега. Чакайте. Да. Сега. Само. Сега. Ето го скина така. То виждате, че има още части от Стив, ама не преча. Но иначе е това. Скина. Аз сам съм си го правил. Мисля, че си личи. И да, препоръчвам да се абонирате за него. От другата седмица ще стигнем в него. Може дори утре или днес да бъде качен епизод. Защото мисля, че Тъгин ще качи епизод на Five Nights at Freddy's. Това също е една хубава игра. Много хубава. Да, на мен ми мръзна, аз съм я играл. Мисля, че 20 пъти. Но само демото съм играл. Просто тази игра може да си стеглите, ама аз просто не искам да теглим. Поне според мен не си струва да теглим тази игра. Имам предвид да си я платим. По-скоро играйте демото, пък ако толкова искате да си я платите за другите неща, които ги има в платената, платете си, ама вие си решавате. На кой ли си? Да, Тъгин обаче ще снима, предполагам, с кракнатата. Или пък ще купи на кой се знае. Вземи си кракнатата. Да, и още много игри ще има. Хорор игри. Не знам колко много да Мисля да почне на Slender Archibald. Да, всъщност да. Той не може да почне на нея. Той ще играе, както знам, мисля, че всички Five Nights, докато не превъртия всичките. Няма как да ги превъртиш, защото си на демото. Да. Така че той ще играе доколкото му дава демото. Какво да кажа? Отново, не се отабонирайте от Pernic TV и там ще има епизоди. Този канал, отново да повторя, е просто само за хора игри. Така че за някои хора, които не обичат гани неща, да не им се показват, че са излезли в Pernic TV. Затова направихме този нов канал. Просто тези хора, които искат да гледат хора игри, да се абонират за този канал. А тези, които не искат, да са си абонирани още за нормалния Pernic TV. И мисля, че това трябва да кажем. Че това е всичко. Да, и тези, които искат да гледат страшни игри, пак казваме, не се
абонирате за Перник ТВ, защото и там ще качваме, ама не на сметната. И все пак, ако не сте се абонирали за Перник ТВ или за Good Перник ТВ, ако просто случайно сте видели клипа, абонирайте се за Перник ТВ. Аз бях Битвара с Теген България И